Чатай улусой, серенай сырыккая. Barış Falay. Taner Yılmaz, Hazar Ergüçlü и други. Оператор Барış Işık. Музика Тойгар Işıklı. Сценарист Ece Юренч. Режисьор Али Билгин. Кварталът на богатите. Фарук, има кръци. Какво? В другата къща са. Звъни в полицията. Полицията! Седев! Седев! На горния етаж са. На горния етаж са. Ти стой! Добре, тук съм. Би ли се върнала? Добре. А ти къде отиваш? Седев! Добре, да се обадим. Би ли се върнала? Добре, връщам се. Да извикаме полиция. Фарук! Спрете! Не бягайте! Хей!
Фарук! Чакай, не ставай! Не ставай! Добре ли си? Добре съм. Изпуснахме ги. Ти добре ли си? Отивам до фришопа. Искаш ли нещо? Дай си билета, ще взема куфарите. Благодаря. Дайте. Благодаря. Ще дойдат с голяма кола, дано ни побере. Ако не, ще си отида с такси. Става. Ако искаш, тичай покрай колата. Елила казала на баща ти. Едва ли се издържала и той дошъл да те посрещне. Не, предупредих я да не казва на никого. Скъпа! Мира! Елю! Когато ми каза, че си идваш, бях с тях. Така извиках, че всички разбраха. Ню Йорк ти се отразил добре, разхубавила си се. И вие сте се разхубавили. Май сте били на голяма почивка. Точно така. Как си, сладурче? Чакай. Какво правиш? Момичето изморено. Как си? Трудно ли беше в чужбина, сърничке? Мерч щеше да й каже така. Какво правиш? Добре дошъл. Чакам те вкъщи. На кого още казахте, че си идвам? На никого. Не съм казала на баща ти. По-точно иска да попита дали сте казали на Яман. Не, господинчо, точно това не питам. Срещнахме ги в Босборун. Гостувахме им на яхтата. Хайде да тръгваме вече. Имаме толкова да си говорим. Имаме да обсъдим цели 3 месеца. Нали всеки ден се чувахме? Друго си е да се видим на живо. Мира, с мен ли идваш или си тръгваш с тях? Естествено, че с нас. Отиваме направо у нас. Подготвили сме се. Трябва да се отбия вкъщи. До скоро. Благодаря ти. Беше прекрасно, че пътувахме заедно. До скоро. Да сложим куфарите и в колата ти. Да, разбира се. Ще ги сложим. Върна ли се? Питам за Мерт. Не са се върнали. Ще имаме още малко спокойствие. Точно 2 месеца, откакто заминаха. Къде сте? Трябваше да потеглим преди час. Невинен съм, господин адвокат. Господин Яман ще си тръгне трудно и от тук. Моля те, Яман, не заминавай. Стига, не ме разстройвай. Ти остани, продължи ваканцията си, разпусни. Весели си заради мен. Става ли? За мен ваканцията свърши в този миг. Миличката. Яман, хайде де!
Викът ме не е удобно. Добре, идвам. Говедо. Татко иска да побързаме. Един момент. Да се чуваме по скайпа. Добре. Да се обаждаш. Ще ти звънна, но в морето няма обхват. Ще се обаждам. Не дей да идваш. Всички са еднакви. Повдига ми се. Довиждане. Обичам те. Със здраве. Така се оплаших, че няма да успееш да се отървеш от тази... Трябва пак да си сменя номера. Пак ли? Ами да. Знаеш, че няма да се обади. Моля? Няма да се обади. Добре ги познавам. Скоро изритах един такъв от живота си. А ние им се сваляме. Не си струва. Напускаме крепостта! Я стига. Ау, тази май се готви да се хвърли в яхтата. Хайде, бързо да потегляме! Бързо! Бързо! Станахме за смях, за смях. Аз не, татко, той. Това вече е прекалено, братле. На всеки ъгъл те чака по една. Я стига. Ако искате да останем още един ден, а? А, не! Добре, че дойдох да те посрещна. Нали, Мира? Да, и аз много се развълнувах. Сякаш не съм била тук 100 години. И на нас ни се стори много дълго. Единствено Оркун е доволен от станалото. Само това липсваше. Не говори така. 3 месеца се държа перфектно с мен. Истински джентълмен. Това и да го бях видяла, нямаше да повярвам. Всичко наред ли е? Да, господин Оркун. Строителството върви и по вода. И господин Надир и хората му следят отблизо нещата. Мама, как е? Добре, господин Оркун. Слава на Бога, много е добре. А между другото, всички се радваме, че се върнахте. Напълно прав е. Ей! Пазете си силите за вкъщи! Гледай си пътя! Нали не ме чакат други изненади вкъщи? Не си казала на майка ми, нали? Не съм казала на никого. Пък и майка ти е най-биса. Знаеш, говорих с Берен. Беше в настроение. А баща ти се е покрил за уикенда. Вчера Седев ни каза в ресторант. Между тях все още няма нищо. Значи Мерт не знае, че си идвам. Да беше попитала дали сме се чули и веднъж. От тогава нито веднъж не събрах смелост да му се обадя. Боя се да изгубя още някого. Страхувам се да обичам човек, когато бих могъл да изгубя. Това е безумие, Мерт. Така е. Смъртта е огромно безумие. Имаме еднакви рани. Не бягай от мен, моля те. Ако можех да избягам. Искам да избягам от гнева си. Да избягам, докато не успея да го изхвърля от себе си. Дори от мен ли? Дори от теб. Всъщност, най-вече от теб. Моля те да ме разбереш. Искам да потъна в забрава. Забрави ме и ти. Останалото го знаеш.
Щом изписаха, господин Селин, тръгнаха на път. Цели 2 месеца са в морето. Нищо друго не знам. Ясно. Вие изобщо ли не се чухте с Яман? Сменил си е номера на телефона. Включва се секретар, че номерът не се използва. Значи си го търсила? Май му звъннах веднъж, за да питам как е Мерт. Иначе съм го оставила на мира. Сама не се осмелих да потърся Мерт. Не знаех какво да му кажа и какво да го попитам. И ние се чувствахме така. И те не искаха да говорят с никого. Заминаха, за да избягат от всичко и от всеки. Все още никой не говори за катастрофата. Беше много тежко за всички ни. Господин Селим премина през толкова операции. Седмици наред беше в болницата. Какво голямо нещастие. Добре, че се е отървал. Ако с него беше станало нещо, щяхме напълно да изгубим Мерт. Не се разбра как е станала катастрофата, така ли? Било нещо като опит за самоубийство. Защо така напуснаха сватбата? Сякаш господин Селим искаше да я задържи. Като че ли се скараха, нали? Станалото останало. Жалкото е, че се случи. Дано пътешествието се е отразило добре на Мерт. И на Мерт, и на господин Селим. И на Яман. Тримата останаха сами. Яман тук ли ще остане? Не знам. Вържи го здраво, Яман! Слушам. Май ти звъни телефонът. Какво? Телефонът ти. Телефонът ти. Не вдига. Така е по-добре. Не го притеснявай. Да беше дал признак на живот. Поне да чуя гласа му и да разбера, че са живи и здрави. Нали Мерт се обажда? 2 пъти за 2 месеца. Поведнъж на месец. Не искам да се оплаквам, но те съвсем ме забравиха. Как да не се обиждам? Нима и аз не страдам? Скъпа, опитват се да забравят станалото. Ти най-добре трябва да ги разбереш. Опа, капитане, какво става? Отнесох се. Да не ти се доспа. Хайде да имате за какво да говорите. Я да управлява някой, който разбира. Добре, добре, ела. Повече няма да ме видиш тук. Отивам отпред и ще си почивам. Добре, ела. Почини си и пак ела. Аз нищо не съм казал. Каза го, но чухте. Кръците са познавали добре дома ви. Знаели са, че няма никой. Спокойно са влезли и излезли. Има камери. Никой не работи. Как е възможно да се случи в такъв престижен квартал? Не бих го нарекал квартал. Та това е цял град. Пълен е с толкова ресторанти и кафенета, а там работят какви ли не хора. Все някой от тях е чул
че това имение е необитаемо. Добре, че не са успели да откраднат нищо. Така изглежда. Откъде разбрахте? Вещите и картините са на местата си, но докато Селим не се върне, нищо не можем да кажем. Ако не се бяха издънили, щяхме да свършим още работа. Втори път няма да може да влезем. Преснимахме документите на Ендер Серес. Това е готово. Добрахме се до всичко за фирмата на Шекип Кая. Няма никакъв проблем, тъй като предварително получихме сведения за делото, което ни интересува. Нали? Няма да се наложи да влизаме там втори път. Цял месец, всеки уикенд, спокойно влизахме там. И снощи мислехме, че съседната къща е празна. Но слава на Бога, целият архив вече е в наши ръце. Добре. Хайде да видим. Не знам какво е казал господин Селим, но от днес нещата се променят. Ясно ли е? Не искам тук повече да пустее. Заемете се с къщата и с градината. Веднага! Да се подреди, да се стегне, да се съживи. Но, госпожо, никакво но, Сузи. Много зле ми се отразява този запустял вид на имението. Прилича на къща на призраците. И махнете този катинар. Охраната да се върне на мястото си. Да се възстанови автоматичното осветление. Ела си и ти. Върни се. Стига толкова хора. Трябва ли думът да потъва в траур? Така ще изгние. Добре, госпожо. Хайде. Спри, спри. Фарук! Татко! Не мога да повярвам. Миличка. Дъщеричката ми. Татенце! Миличка. Хубавото ми момиче. Честита радост! Мислех, че сте на почивка. Върнахме се по-рано. Колко много ми липсваше. Добре дошла, Мира. Добре заварила. Как си? Чакахме те следващата седмица. В един момент ми дотегна и си дойдох. Как ми е домъчняло за вас! Домъчняло ти е, но не ми каза, че си идваш. Мислех, че сте на почивка, казах ти. 100 пъти ме предупреди да не ви казвам. Извинете ме, Чичо Фарук. Какво е това тук? Нищо, не е нищо сериозно. Имахме малко приключение. Да не са се върнали? Не, още ги няма. Госпожо Сетев, намери го вътре. Къде? Намери го под стълбата. Да не е на кръците. Какво? Влезли са кръци? Да, за съжаление. Пак излезе чист от кълта. От стара коза яре съм. Мамо, нека да останем още една седмица. Много те моля, хайде. Казах ти, че не може. Само още една седмица. Хайде, моля те. И преди седмица каза същото. Това е последно. Обещавам. Не. Ама ти нямаш мярка. Тогава си тръгвайте, аз ще остана още малко.
Стига вече. Мамо, моля те, ще ходят на Капри. Искам и аз да отида. Престани, Берен. Не мога да те оставя сама тук. Andiamo, Beren. I'm coming. Buongiorno, Madame Kaya. Buongiorno, Julio. Мамо, нека да остана. Остани и ти с мен. Ох, съкровище, седмица повече или по-малко. Все ще си тръгнеш от тук и повече няма да го видиш. Ти не ме обичаш, мамо. Не постъпваше така със сестра ми. Ти ме мразиш. Берен, не си играй с търпението ми, изнервяш ме. Моля те, не се дръж така пред господина съм. Независимо от мъката си, какво ли направи, за да сме доволни? Не искам да те вижда такава. Моля те, мамо, да останем още една седмица. Берен, казах да престанеш. Какво става? Какво да става? Ужасната й възраст. Иска да останем още една седмица. Моля те, не я огорчавай, суде. Не дей. Аз трябва да се прибера, но ви останете. Не. Където си ти, там съм и аз. Акциите все още ли падат? Да. Някои постоянно губят акции, други ги купуват на безценица. Притискат ме от всички страни. Трябва да разбера какво се случва. Не се тревожи. Ще успееш да се справиш. Вече сме изгубили милиони лири. Ще се справиш. Нямаш друг избор. А после ще спечелиш много повече. Убедена съм. Казах ти, че между тях няма нищо, но Седев официално си живее у вас. Тя е просто гостенка, Елюл, за да не бъде сама след всичко, което й се случи. Боже, боже. Колко яко! Направо е супер! Къде се изгубихте, Мира? А уж партито е във ваша чест. Много извинявайте. Полегнах за час-два. Добре си направила, скъпа. Нощта е пред нас. Добре дошли. Добре дошъл и на теб. Здравей, как си? Добре съм, ти как си? И аз съм добре. Озай, Борак и Дорук ще живеят заедно в тази къща. Чичо ми направи жест и ни предостави къщата. Прекрасно. И аз току-що се връщам. Озай замина за Австралия веднага, щом се пренесе тук. Почти не успяхме да се видим. Трябваше да си уредя някои документи от следването. Ще уча при вас. Супер! Колко хубаво. Вече и аз дойдох при любовта. Да се забавляваме. Идваме. Май вече са забравили за Мерт. Какво? Наистина няма нищо, но той е много добро момче. А уж мислела за Мерт. Така е. Съмняваш ли се? Идваме! Хайде! И ме пита дали се съмнявам. Озай е много сладък. Той е прекрасното копие на Мерт. Мерт е много по-хубав от Озай. И доста по-приятен. Gücün var mı sevgilim? Derin sularda inci tanesi aramaya. Cesaretin kaldıysa hala benle aşktan konuşmaya. Söyle canım sevgilim,
Hayat bize oyun oynuyor olabilir mi? Yorgun gibi bir halin var. Duyguların karışık olabilir mi? Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı sıfırlamak, sil baştan sevmek gerek bazen. Her şeyi unutmak, sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı sıfırlamak, sil baştan sevmek gerek bazen. Her şeyi unutmak. Sanki bugün son günmüş gibi dolu dolu yaşamak istiyorum ben. Her ne çıkarsa yoluma selam verip yürümek istiyorum ben. Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı sıfırlamak, sil baştan sevmek gerek bazen. Her şeyi unutmak, sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı sıfırlamak, sil baştan sevmek gerek bazen. Her şeyi unutmak. Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı sıfırlamak, sil baştan sevmek gerek bazen. Her şeyi unutmak. Защо толкова бързаме да се върнем в Истанбул? Да се бяхме разходили още. От кога сме в морето? Не може да се каже, че бързаме толкова. Някой да се оплаква от това? Аз не. И аз не се оплаквам, но все някой ден ще се върнем вкъщи. Ще започнат лекциите. Трябва да се запишем. Трябва да се явя на изпит, за да подновя стипендията си. Много е хубаво да се шляем, но аз не съм свикнал да не правя нищо. Когато не работя, ставам неспокоен. Ние наричаме ваканция това шляене, Яман. Добре, но продължи дълго. Никога не съм почивал толкова много. Не го правим за удоволствие. Да, разбира се. Не исках да кажа това. Но докато беше с момичетата, не се оплакваше много, а? Я стига. Да не е лъжа. Ако наредим разбитите сърца, ще направим пътека. Я не ме доближавай, ще те намушкам. Разгледах в интернет за нови места. Дори открих едно-две за новата къща.
Щом се върнем, ще се настаним в хотел. А веднага, щом си намерим подходящо жилище... Не, татко. Животът ни достатъчно се промени. Не искам повече промени. Стига. Няма да се местим от дом на дом. Ще продължим оттам, откъдето тръгнахме. И аз купнея да се върна в Истанбул. Да продължим всичко, което изоставихме. Да открия мама във всяко кътче от дома ни. Ние не се опитваме да я забравим. Ще се научим да живеем с това. Трябва да се научим. Непременно трябва. Нали нарязахме динята? Ти не искаш да говориш и Мерт не говори. За да не те разстройва. Знам. Но ми се струва, че няма да се справя. Как ще живея в онзи дом? Мерт има право. Бягството не е решение. Нали точно ти казваше? Най-лесно е да избягаш, трудно е да се бориш. Дори болката да ни пронизва, ще устоим, ако си подадем ръце. Каза ми го при смъртта на баща ми. Където и да отидем, тя ще ни съпътства. Ще бъде с нас. Няма да я забравим. Само ще свикнем. Динята е сладка като мед. Направо ти си иска да не спираш да ядеш. Ела тук, ела. Ръцете ми са пълни. Остави динята. Ела тук. Ела при мен. Ела. Разбрахме се. Връщаме се у дома. Ясно. Ама, татко, какво правиш сега? Ти изкъпа ли се преди вечеря? Това вече е трудна работа, уважаеми. Нека тогава да ти помогна. Татко, какво правиш? Айде в морето. Аз съм синът ти, Мерт. Спрете. Ма какво правите, хора? Ще си платите за това. Ще дойде деня на отмъщението. Откъде го измислихте? А ти изкъпа ли се? Откъде го измислихте? И то точно след като вечеряхме. Идвам при теб. Момичета, ще бъдем тук няколко дни. Капитанът е с коремни болки. Има ли температура? Не успях да проверя. Забравили сме водата за пиене. Хубава работа. Така е, няма и капчица. Капитанът е болен, нямаме вода. Добре се подредихме. Да поискаме от онези. Хайде, Лив. Аз не мога. Каза, че ще учиш и не правиш нищо друго. Нито влизаш в кухнята, нито пазаруваш. Какво ще ти стане, ако отидеш да поискаш вода? Няма и капчица. Добре. Да излязат от водата и отивам. Какви хубави момчета. И аз ще дойда с теб.
Поръчах от любимите ти банички. Много си мила. И срамите са за теб. Заповядай. Направо сте страхотни. Благодаря ви. Всичко си е по-старому. Рете на следващия. Обзаложих се, че няма да се намокря. Казах им, че няма да се справя. Ти ме накара. Внимателно! Добре ли си? Добре съм. Дори и с тази мокра коса си много красива. Очите ти са толкова дълбоки. Размаза ли се гримът ми? Не, много си красива. Нали ти казах? Какво става? Добре ли си, Лю? Добре съм. Струва ми се, че дълго ще се адаптирам. Мира, изглеждаш на светлинни години от тук. В Ню Йорк водих съвсем спокоен и обикновен живот. Въпреки Оркун? Да, въпреки Оркун. Сигурно доста ти е досаждал. Не, напротив. Държеше се като истински приятел. Изобщо не ми досаждаше и не ме е притеснявал. Ти се шегуваш. Истина е. Не нахалстваше. Виждахме се само когато аз исках. Няма нищо общо с предишния Оркун. Това е новата му тактика. Мисля, че не е така. Вероятно и той се е извадил поука от станалото. Мира! Как се казваше мястото, където ходихме? Фейър Айланд ли? Не, това, което прилича на Алтънкьой. Шалтрай. Да, Шалтрай. Вие много сте се сближили? Скъпа, 3 месеца. 3 месеца не съм виждала никой друг, освен Оркун. Има ли нещо, което не знам? Без прозявки. Момичета, моля ви, днес ме извинете. Ще си тръгна незабелязано. Не може. Имаме още да си говорим. Утре. Добре, да дойде ли с теб, искаш ли? Не, тръгвам си. Хайде, целувки. Ей, къде? Тръгвам си. Да не те боли главата? Не, доспа ми се. Ще си полегна. Добре. До скоро. Писах ти, но не ми отговори. Реших, че спиш и не исках да те безпокоя. Боже мой, върнахме се на изходна позиция. Не съм си включил телефона. Върнал си се към обичайните си занимания. Точно така е, да. Какво ново? Новините са при теб. Какво се е случило в Ню Йорк? Оставям на твоето въображение. Отмъщение е да поднесеш студено ястие. Спри! Ти ще изядеш студеното ястие. Стига вече с тези лигавщини. Престани! Стига да е! Казаха ти да спреш. Извинете. Съжалявам. Здравей. Здравейте.
На тръгване си взехме всичко, но сме забравили водата за пиене. Ще ви дадем, разбира се. Яман, Мерт. Нося я. Заповядайте, момичета. Не, благодарим. Утре ще вземем вода и ще ви я върнем. Няма нужда, имаме достатъчно. Въпреки това, Защо дойдохте вие? Нямаше ли мъже? ние изтеглихме късмет. С нас няма мъже. Къде съм те виждал? Нямам идея. Казваш се Оя, нали? Не, бъркаш. Трудно се помнят имената на толкова момичета. Слава Богу, не се познаваме отпреди. Идвам. Ето, заповядайте. Благодарим. Да ви е сладко. Елиф, дръж. Елиф. Не може безкрайно да криеш името си, Елиф. Драка. Още веднъж благодарим. До скоро. Всичко хубаво. Драка? Наречете драка. Така ти се е сторило. И аз го чух. Какво става? За пръв път не успя да впечатлиш момиче? Да не си изгубил чара си? Какво се случва? Искаш ли да се обзаложим? Защо му отговаряше така троснато? О, горкото момче. Остави го. Разглезено богаташче, което яде парите на баща си. Много сладко се смее. Страшно готина. Изобщо не се впечатлих. Я без номера. Той те гледаше непрекъснато. И мисля, че много те хареса. На такива типове не им пука от нищо. Въртят 100 момичета едновременно. О, готова съм да бъда 101-та на момче като това. Стига си говорила глупости, панар. Вие сте виновни момчетата да станат такива. Правя чай, ще пиете ли? Може. Направи, Драко. Ще пием, Драко? Драка? Между двама ни се появиха проблеми, които до днес изглеждаше, че не са наши. Мислехме, че нищо не може да ни нарани.
Но всичко, което се случи, ни е разяло отвътре. Смалило ни е. Дори да си казвахме: обичам те, на глас, дълбоко в себе си сме трупали гняв. Без да забележим, че се настройвахме един срещу друг. Така е. Всеки път, когато те погледнах, сякаш виждах самата себе си. Мислех, че си моето отражение. Мислех, че когато погледите ни се срещат, изпитваме едни и същи чувства. Вярвах, че гледаме в една и съща посока. И затова не забелязах колко съм те задушила. Но вече ще те оставя на спокойствие. Ще те оставя на мира. Мира, когато ти казах да ме оставиш на мира, както и да е. Както и да е. Да, и аз казвам същото. Както и да е. Не можеш да спреш, реши ли я да си тръгне? Така е. Так му още имаме време да размислим, докато сме разделени. Може би това ще се отрази добре и на двама ни. Без такива. Една връзка или я има, или не. За нас среден път няма. Но ти ни докара до тук. Ти поиска това да се случи. Ти ми каза да те оставя на мира. Дори и сега не искаш да остана при вас. Не искаш да бъда до вас. Вместо да ми кажеш да остана, искаш час по-скоро да ме отпратиш и едва ми отговаряш. Мислиш, че светът се върти около теб? Аз не съм твоето отражение, принцесо. Сгреши, като реши, че съм твоето огледало. Аз не съм мъжът, когато искаше да виждаш. Двамата сме много различни. В това е проблемът. В това е проблемът.
Момчета, ще сляза долу да си почина и да почита книга. Лека нощ. Лека нощ. Лека. Всеки разиграва театър. Татко пред мен, аз пред него, а ти пред двама ни. Всеки играе роля пред другия. За какво мислиш? Нищо конкретно. Поели сме към дома. Чудиш се как ще погледнеш мира в очите след всички разбити сърца зад гърба си. Много си закъснял. Това приключи. Как ще е приключило? Вашата любов е като по филмите. Свършва ли с първата серия? Мина само първата серия. От нас няма да стане сериал. Яман, вие с Мира сте като скачени съдове. Предстоят ви още много истории. Ние се прибираме. Скоро и тя ще си дойде. Ти ще живееш вече у нас. Няма да си тръгнеш. Искам да кажа, че... Преди да замина си казахме прощалните думи, Мерт. Приключихме. Няма да има и секунда, през която да не мислиш за мен. Няма да ме забравиш. Нито една следваща. Няма да е по-добра от мен, Яман. В момента не мога да мисля за себе си. Първо ще се погрижа Мерт да се изправи на крака. Не може безкрайно да се криеш зад гърба на Мерт. Добре. Хайде. Вече си свободен. От тук нататък ще бъдем само приятели. Яман. Това е невъзможно. Вие не можете да сте приятели. Ще видиш, всичко ще започне пак. Чувствам се много странно. Сякаш съм се върнала на чуждо място. Нормално е, след като къщата е в този вид. Само да се върне Яман, всичко ще бъде по-старому. Вече нищо не може да е по-старому. Напразно се измъчваш. Ще видиш, щом си дойде Яман, ще продължите оттам, откъдето спряхте. Не се задълбочавайте, не е нужно да си създавате излишни неприятности. Дай Боже. На Яман много му е мъчно за теб. Знам, че и на теб ти е мъчно за него. Когато застанете очи в очи, ще забравите лошите думи. Ще видим. Мира, пристигнах до нас. Да ти звъна след малко. Не, ще се чуем утре. Отивам да спя. Целувам те. Добре, скъпа, целувам те, чао. Хайде, прибери се, преди да си измръзнала. Косата ти още е мокра. Благодаря. Утре ще ти звъна.
Добре. Станеш ли зет на Съмши Кипкая, свършват и проблемите ти. Този влак отпътува. Според мен все още е на същата гара. Точно под ръцете ти. Нали са се разделили? Така пише. На времето Яман е отмъкнал мира от ръцете ти. Ще си върнеш това, което ти принадлежи. Мислите единствено за моето щастие. Естествено, че мисли и за своето щастие. Опитвам се да обезпеча своите инвестиции. Ако станеш зет на Съмши Кипкая, когато се ожениш за доведената му дъщеря, ще си платиш задълженията към мен. И няма да плащаш лихви. Мислех, че сме съдружници. За да сме съдружници, трябва да сме при равни условия. Трябва да имаме общи цели. Първо трябва да ме настигнеш. Затова гледай да се възползваш от възможността, която имаш. Моля. Върнала си се, прочетох във вестника. Да, върнах се. Много ми липсваш, Мира. Много ми липсваш. И ти много ми липсваш, Яман. Не е минал и ден без да мисля за теб. Мислех само и единствено за теб. Много ми липсваш. И ти на мен, принцесо. Яман, почекай малко. Телефонът звъни. Не затваряй, моля те. Ало? Яман? Яман? Моля. Добро утро! Добро утро. Не се предавай на съня, иначе ще спиш цял ден. Прав си. Групата ще ходи на острова. Елай ти? Добре. Кога ще си готова? Ще хапна нещо и докато другите се приготвят, ще съм на линия. Добре.
Добро утро! Добро утро. Къде е баща ми? Скъса му се джапанката, отиде за нови. Ами, долу е пълно с джапанки. Съвсем скоро ще ви отпусне. Отдавна не ме е боляло. Вчера направих рязко движение. Не бива. Трябва да се пазите, иначе болката ще се връща. Изобщо не си отивала. Нощем се засилва, нали? Така е. Нощем направо душата ме боли. Ще тръгвам. Благодаря за покупката. Господин Селим? Господин Селим? Господин Селим? Ако исках да говоря с вас, щях да отговоря поне веднъж на стотиците ви обаждания. Не искам да говорим. Не искам да давам интервюта. Оставете ме на спокойствие. Не искам да правя репортаж в момент, само ме изслушайте. Добре, кажете какво искате. Имам в себе си нещо ваше. Ваше и на съпругата ви. Имам снимки от този ден, от сватбата на Съм Шекип Кая, които не съм ви предала. Какви снимки? Ваше и на съпругата ви. Уловила съм ви в много специален миг. Какво означава много специален миг? Кога искате да хвърлите бомбата? Моля? Или да попитам колко пари ще искате? Извинете, но не искам пари. Направих няколко снимки, улових романтични мигове между вас и съпругата ви. Защо не ми ги изпратихте? Ами звъняхте 100 пъти. Не исках да се изгубят. Предпочетох да ви ги дам лично. Да ме видите лично, за да публикувате новината. Защото по почтата нямаше как да излезе новина. Страхотно ще е да изкопчите нещо от опечаления съпруг. А ако пусне и някоя сълза, още по-добре. Нали така? Добре, господин Селим. Веднага ще ги изпратя по почтата. Не предполагах, че ще реагирате. А как да реагирам? Господин Селим, исках да проявя разбиране и да не се шокирате, ако ги видите изведнъж в почтата си. Не исках да ви разстройвам. Както и да е. Извинете. Какво снимаш, ей? Дай ми бързо това. Моля ви, господин Селим. Дай го. Аз си върша работата. Изтрий тези снимки. Добре, добре, успокойте се един момент, добре. Сами тръгвай. Боже, боже... Господин Селим, успокойте се. Такава клопка ли ми устроихте? Познавам колегата, нямам нищо общо. И просто проявявате разбиране. Тези не ми минават. Не ви ли е срам? Кажи се, Дев. Студио Медиалинк.